Сега обаче с нещо, надяваме се, доста по-положително. Продължаваме в студиото. Изпълнителната агенция за насърчаване на малките и средните предприятия в партньорство с Българската търговско-промишлена палата, Асоциацията на индустриалния капитал в България, Конфедерацията на работодателите и индустриалците в България, Българската стопанска камера и Българската национална телевизия обединяват усилия в инициативата «Твоя избор има значение». Избор за какво и как всички ние всъщност можем да бъдем полезни. За това ще говорим в следващите минути с доктор Бойко Таков, изпълнителен директор на Изпълнителната агенция за насърчаване на малките и средните предприятия, и Радосовет Радев, председател на Българската стопанска камера. Добро утро! Добро утро! Добро утро! Как пандемията се отрази на износа на български стоки? Да поговорим за това, защото тук става дума именно за насърчаване да купуваме български стоки. Пандемията, разбира се, се така отрази негативно на износа. Това съответно го виждаме и в внос, и износа, и вноса имат спад. Бих казал, на първо място, все пак искам, така започвайки този разговор, да благодаря на господин Радев, на господин Цветан Симеонов, на господин Велев, на господин Евгений Иванов и на господин Кошулков, разбира се, за така съвместната ни инициатива, която стартирахме. А относно износа, разбира се, че има спад. Това е съвсем обосновано. Ние виждаме в целия свят макроикономическите показатели на държавите как се движат. И в този ред на мисли, нашите наистина, независимо, че има спад, са сравнително доста добри, сравнени с и други европейски държави и с други държави в света. Точно поради тази причина така стартираме и тази кампания, защото искаме да подпомогнем нашите български компании, български производители, които наистина претърпяха вреди от така ограниченията, които тази пандемия наложи за изнасяне на тяхната продукция. Господин Радев, можем ли да откроим кои стоки бяха най-засегнати? Реално няма стокова група, която да не беше засегната. И така, симпатичното в тази идея е, че българската индустрия не спя да произвежда. Не в онези обеми, в които го правиш. Проблемът беше пазара, реализацията на произведеното. Значи, ако си спомняте, средата на миналата година, един от най-големите проблеми беше не самото производство или не неговото купуване в странство, а как стоката, произведена в България, да стигне до германските, да кажем, едрови търговци. Така че в един момент се оказа, че в България е произведено, но не продадено. Това, разбира се, направи втори удар върху индустрията, защото на практика се лиши от реализирането на произведена продукция, която не може да стигне до пазарите. Първия закон за насърчаване на местната индустрия стана на 126 години миналия понеделник, на 25 януари. Тогава в Малото княжество индустрията, почти несъществуваща, е имала нужда от държавна закрила, подкрепа. Даже политиците тогава са били атакувани, че апострофирани за поведението си, че правили протекционистична защита на българската индустрия. Тя била много смешна. Българската индустрия тогава е 345 предприятия. Всичко на всичко. В днешно време такава активна роля на държавата е абсолютно забранена заради договора за членство в Европейския съюз. Ние трябва да дадем равни пазарни условия на всеки производител в Европа, на собствения си пазар, както респективно нашите производители имат такава същата реципрочност в европейските пазари. Да, но в пандемията видяхме, че европейски страни подкрепиха доста бизнеса си на местно ниво. Това е така, но не с забраната или с налагането на ограничения за конкуренцията на собствена територия. И затова в такива времена държавите могат и да защитат индустриите си, именно подкрепяйки ги по един, как да кажа, публицистичен начин. По един начин, в който медиите правят достъпно посланието за защита и развитие на националната индустрия. Спомням си, един български емигрант ми разказваше от времето, когато имаше Българ под експорт, значи при съвет, това е преди 32 години, живееше в Осло. И точно една медийна кампания за това, че трябва да се ядат зелените и кисели норвежки домати, и по-скъпи, между другото, е направило така, че българските червени, вкусни, ароматни домати не са се купували в техните бакали, а се купували зелените домати местно производство. И извън желанието да бъде
оценено производството на българските компании, те да бъдат реализирани. Действително, най-важното нещо в реализирането на производството в България не е само продажбата, не е само ДДС-то, което ще влезне в хазната. Аз вярвам, че в тази кампания ще можем да променим и отношението към българското производство, защото българските производители станаха вече производители на високо качество. Да, но не мислите ли, че по принцип българина се обича българската стока? Търси си и на пазара, на трапезата, да се облече и да се... Когато става въпрос за храния, така. И за нищо друго мислите ли? Вижте, България, примерно, е един от най-големите производители в мебелната индустрия на Европа. Но повече ни ценят в Европа, така ли? Тук не се купува? Не. Значи това тръгва още от времето, когато България става евтиният доставчик на мебели, примерно за Икея. Но сега вече много малко хора знаят, че в България има такива мощности в мебелната индустрия, които правят едни от най-висококачествените продукти. Казвате мебели, аз искам един пример да дам с нещата, които можем да покажем на практика как може да помагаме, защото това е един от добрите примери. Ако е едно от всеки 10 домакинства в страната закупи български мебели на стойност минимум 200 лева, това ще компенсира изцяло спада в износа на български мебели за 2020 година. Точно. Простичко така звучи. Съвсем просто и съвсем лесно изпълнимо. Относно, така да продължа и това, което господин Радев каза, наистина се забелязва, че и ние не случайно, говорейки за износа, съвсем може да направим пряката връзка с след като тези продукти се изнасят и са така намерили реализация на немския пазар, френския пазар и други пазари, значи безспорно те имат качества и са качествени продукти. Разбира се, в сферата на хранителната вкусовата промишленост традиционно българина обича и вярва в качеството на нашите продукти, но за другите стоки като че ли понякога залагаме повече на брандовете, на марките, които, разбира се, са наложени. И в тази кампания искаме да... в тази идея искаме да се започне разговор в много различни посоки. Една от тези посоки, разбира се, е точно марките, брандовете. Защото ето както, примерно, мога да дам с текстилния сектор. Тук в България се шият дрехи за най-големите компании в света. Нали, да не ги изборявам. Всички знаеме То не е и добре да ти казваме като има да сега. Но фактът е, че след като може да произвеждаме за най-големите марки в света, значи произвеждаме качествено. Проблемът е, че нямаме достатъчно наброй български марки, български брандове. И това е нещо, върху което трябва да се работи, защото добавената стойност остава по този начин, ще бъде тук в България. И нашите производители няма да бъдат толкова зависими от съответните контрагенти на другите пазари. И веднага ще се намерят хора, които ще кажат, тази пандемия се отрази икономически не само на бизнеса, но на всяко едно домакинство. И в крайна сметка не всеки може да си позволи всеки месец да си купи нови обувки, нова дреха, нова мебел, така че да подкрепи дори и да иска бизнеса. Вярно ли? То не беше и необходимо, като цяло година си бяхме затворени вкъщи, за какво са ни обувки и дрехи. Разказа на тази инициатива според мен е съвсем на време и наистина комплименти за националната телевизия, че се станат зад това патриотично дело. Затова, защото всички очакват с края на кризата да се възстанови потреблението. Затова смятам, че разказа е на време, защото се случва на време, календарно. Затова, защото, пак казвам, в продажбата в България не е важно единствено и ДДС-то. Значи ние трябва да... В крайна сметка покупката е и такъв и емоционален акт, и ментален, ако ще... Да се възпитат клиентите. Точно така. И, за съжаление, това го казвам с автокритика и за бизнеса, ние не успяхме... Тоест, не винаги успяваме да разкажем успеха на българския предприемач, който, вярвайте ми, за да може да изнася на такива софистицирани пазари, на които вече изнасяме, то отговаря на такива невероятни изисквания, на такива стандарти работят компаниите. Да не говоря, че за частта на българските предприемачи, голяма част от тях инвестираха в изключително сериозна, модерна техника за производство. Тук има предвид и машиностроене, не само мебелната индустрия. И ако това не е произведено с това качество, то никой няма да стигне до пазара. А тук се оказва, че става въпрос за същите
качествени продукти, които трябва да бъдат на местния си пазар. Но като се говорим и за държавната политика, господин Таков, как се насърчава в момента малкия и средния бизнес? Преди малко стана дума в нашия разговор за това, че доста трудно се правят каквито да е било прогнози, кога ще свърши пандемията, в каква икономическа ситуация ще се намира света тогава и така нататък. За съжаление, наистина прогнозите трудно могат да се правят в момента и то... Това е в световен мащаб, разбира се. Тук не знам някой дали би могъл да опрекне нещо на локално ниво. Да, такава е ситуацията. А относно това как се подкрепят малките и средни предприятия, има доста механизми, доста ресурс, които в момента са насочени към тях. Програми, които дори тепърва ще се реализират по линия на Европейския съюз, по линия на REACT-EU, по линия на плана за възстановяване и устойчивост. Разбира се, на прага сме и на влизане на новата стратегия за малки и средни предприятия, която е с хоризонт 2021-2027 година, в която са заложени изключително много така механизми и възможности за подпомагане на малките и средни предприятия. Сега не знам дали да почна да ги изброявам всичките едно по едно. Да, аз надявам, че самите сектори и браншове също си ги знаят, но аз ви попитах по-скоро и виждайки следейки тенденциите. Кога ще се върнем на периода и на данните от преди пандемията? Трудно е да се каже. В момента всички прогнози, макроекономически най-вече, говоря за, така, за световната икономика, са за покачване, за ръст тази година. Разбира се, ние виждаме колко е динамична ситуацията. Радостното за нас в случая е, че наистина спада от миналата година. Ние сме на едно завидно място, бих абсолютно категорично казал, в сравнение с много от големите икономики. Това, разбира се, рефлектира и върху нашата икономика, защото както Германия, както и други големи икономики, това са нашите така най-големи партньори, търговски партньори и не само традиционно, но и реално последните години. Така че кризата при тях се отразява и върху нас. Господин Радев, няма как не се възползвам от това, че тук вчера социалния министър Деница Сачева каза, че има леко покачване на безработицата в последно време. Ние го регистрирахме още януари месец. И какво от тук нататък може да се направи, за да се овладеят в нивата, в които все пак няма да се отрази много дългосрочен план? Зависи колко е задълбочен прочита на тази новина. Това показва на първо място, че предприемачът, който освобождава работещи, по всяка вероятност не е удовлетворен от мерките за заетост. Силната и единствено работила дълго време мярка 60 на 40 или 80 на 20, показва, че нещо не се случва като хората. Тоест трябва да се върви към нови мерки и променя ако трябва. Значи аз ще ги цитирам. И с това да завършим. Да, реално реакцията управленската трябва да бъде или нов четвърти или пети редизайн на тази мярка, или просто да се изчака естествения ход на събитията. Моя отговор е 22-23 ще стигнем пред кризисните индустриални нива и търговски нива. Добре, благодаря ви за този разговор. Надявам се, че нашите зрители наистина ще могат и да се включат в кампанията. Ние като медия ще направим нашата платформа и нещата, които може да показваме в ефира, така че наистина да бъдем полезни.